Нови мерки за сигурност след инцидента по време на матча Левски и ЦСКА. На националния стадион вече монтираха нови камери, а с тях разпознаването на лицата ще бъде по-лесно. Още информация сега от Владислава Тричкова. Влади, здравей! Здравейте, точно така. Камерите снимат във висока резолюция, така че всеки, който влезе тук на стадиона, ще бъде лесно разпознаваем. А ако отново се случат инциденти като този от миналата седмица, записите от видеокамерите ще помогнат и на разследващите. Остава обаче въпроса какво се случва в случаите, когато футболните запалянковци са с маски. С такава е бил и 25-годишният Йордан Исаев, когато е хвърлил бомбичката. Пред Нова адвокатът му заяви, че освен с маска, той е бил дегизиран и с няколко случаи. Йордан често ходил на мачове, никога обаче до сега не бил хвърлял бомбичка и тази не била негова. Взел я от феновете до него. Когато той взема бомбичката в ръка и тръгва по стълбите, за да слезе по-надолу близко до стадиона, за да хвърли бомбичката на пистите, тогава от публиката му подават няколко свичера, които той слага на различни части на тялото си. Най-вероятно, за да се предпази. Предпази от какво? Ами, хвърляйки бомбичката, най-вероятно. Самия той да не се нарани, докато върви по стълбите на стадиона, за да може да я хвърли, ако стане някакъв проблем с тая бомбичка, да се предпази, вероятно. Собственикът на Левски определи случилото се на стадиона като терористичен акт. Не мога да си представя как може ти да отидеш на един футболен матч и да се подготвиш и да носиш бомба със себе си. Без значение какво е било твоето намерение? А намерението му не било да рани някого, а да изрази емоцията си от мача. Това казал Исаев на адвоката си. Казал и, че не разбрал веднага, че е ранил двамата жандармеристи. Научил го по-късно същата вечер. От медиите. Съобщава на другия ден на неговата майка. Майка му се свързва с адвоката и всички заедно го убеждават да се предаде. А за да се откриват по-лесно извършителите при такива ситуации, вече националният стадион е оборудван с нови камери. Камерите работят с резолюция 4К. Камерите вече са поставени. Къде са и колко са, обаче никой не казва от съображения за сигурност. Идеята е, че с тях може да се приближава максимално, така че всяко лице да бъде разпознаваемо. Дори към този момент на стадиона няма слепи зони. Наистина се получава такива глухи места, така да ги кажа, където са опънати транспаранти. Аз мисля, че с добро видеонаблюдение и с добре развита система от камери ще може да свършим нашата дейност и без да премахваме транспарантите. Но ако се наложи, ще се прибягне и към тази мярка. Слагането на новите видеокамери е само първата мярка за затягане на контрола. До края на август входовете на стадионите ще бъдат оборудвани с турникети с видеокамери. Така всеки, който влезе, ще бъде заснет. Обмисля се и създаването на поименни билети. Утре тук на националния стадион отново ще има матч, отново между Левски и ЦСКА. Той ще бъде охраняван от частни охранителни фирми, а ако се наложи, ще се включат и органите на реда. Щателно ще се проверява всеки един, който иска да влезе на стадиона. Няма да се допускат лица, които са във видимо нетрезво състояние, както и такива, които носят забранени предмети. Информация на Владислава Тричкова. Благодарим.